Здравейте, скъпи родители! Аз съм Теди, детски лайф коуч. Работя и се занимавам както с деца, така и с родители. Провеждам и индивидуални консултации и работя в групи с деца. Моята основна дейност е емоционалното и психическо съзряване на децата, сложни преходи през тинейджърския период и в цялост комуникацията родител-дете. След няколко запитвания от страна на родители относно как да се справят с детската тревожност, реших да направя това видео и да нахвърлям някои основни точки. Причините за детската тревожност могат да бъдат много и разнообразни. На първо време ще отбележа авторитарните родители, които понякога налагат твърде много контрол върху децата и се опитват да контролират всяка ежедневна ситуация от техния живот. Тук влизат и физическите наказания и силовото налагане на дисциплина. Проблеми в отношенията между родителите, външни фактори като болест или някаква смърт внезапна в семейството, напускане или отсъствие на един от родителите могат да бъдат причина за тревожност между децата, местене в друго училище, преместване в нов дом за живеене или още по-сложна ситуация с преместване в друг град или дори в друга държава. Това са доста травмиращи причини, които могат да доведат до детската тревожност и справянето им с тях понякога е дълъг процес, но понякога е и много бърз, зависи и е индивидуален във всяка ситуация. Понякога родителите трябва да се обърнат на 100% към детски специалист. В случая може да бъде психолог, в случая може да бъде човек като мен, който се занимава с работа с деца и напътствия в тяхното емоционално и психично израстване. Има различни видове за преодоляване на детската тревожност. На първо време ще ви отбележа, че не трябва да избягвате ситуациите, които предизвикват тревожност в децата. Понякога ние като родители се опитваме да предпазиме децата, но това не е най-добрият начин. Нормално е, когато видим, че детето ни се притеснява от нещо, да се опитаме да го избегнем, разбира се. Но, например, ако детето ви има страх от вода и се страхува да влезе да плува или изобщо да бъде близо около вода, първите стъпки тук могат да бъдат много прости. Като започнем заедно с детето малко по малко и постепенно да се доближаваме до вода, до реки, до езера и в последствие и до море или до басейни. Но не трябва в никакъв случай да се опитваме да направим така, че да държим детето настрани от водоеми. Защото по този начин, вместо да помогнем да преодолее страха си, ние правим точно обратното. Помагаме да затвърди страха си. С избягването на тревожните ситуации ние сякаш казваме на детето: да, прав си, там има нещо наистина много страшно и което може да бъде пагубно за теб. Затова е важно да насърчаваме детето да се изправи пред ситуацията, която го притеснява. Преодоляването на страха трябва да стане постепенно, с малки стъпки, не изведнъж. Разбира се, както казах, хубаво е ние винаги да сме до тях, когато се правят тези малки стъпки. Трябва да управляваме тревожността, вместо да я избягваме. Mindfulness е техника, която изисква от нас да се фокусираме максимално в настоящият момент. Например, да се концентрираме върху дишането, върху обекти, заобикалящи ни около нас, върху самият свят на обектите, дали са зелени, дали са червени. Дори може да започнем да броим дали имаме 5 зелени обекта, дали имаме 5 червени обекта около нас. Върху цвят, както казах, върху мирис, върху вкус. Това е доказан метод, който помага на мозъка да се разсее от самата ситуация, която се случва сега. Утвърдителни изречения.
хубаво е да се използват като аз мога да се справя. Във всяка ситуация намирам начин да се справя. Те помагат на детето да се чувства добре и да държи ситуацията под контрол, а не ситуацията да контролира него. Един лесен трик, който доказва и повишава капацитета на детето да се справи в тревожността, е говоренето за себе си в трето лице. Например, Иван може да се справи сега. Или Ани намира начин да се справи във всяка една ситуация. Тя е силна и успешна. Помогнете на детето да толерира тревожността, защото нека си признаем, тревожността е част от нашия живот. Все някога тя ще ни застигне. Колкото и да сме дзен, това е важно децата да разберат, че от време на време в нашия живот има и изпадаме в тревожни ситуации. Изговорете какво би станало, ако страхът се сбъдне. Например, какво би станало, ако не можеш да се справиш с задачите по математика на контролното? Ами, ще получа слаба оценка. И ако наистина получи слаба оценка, какво ще направиш? Ами, вероятно ще помоля учителя да ми обясни задачите отново и следващия път може би ще се справя по-добре. По този начин ще върнете усещането на детето, че каквото и да се случи, то има идеи какво да направи. Така тревожността ще намалее значително. Тези и още много други съвети мога да ви дам и мога да бъда полезна за вас в различни ситуации, от които се нуждаете. Последвайте ме в моята фейсбук страница Теди и на моята фейсбук страница слагам винаги линк за моя Viber канал, където пускам постоянно видеа и нови идеи и обучения, както за родители, така и за деца. Ще се радвам да ме последвате и потърсите. До скоро! Чао!